Здравейте! Казвам се Бойко Златев. Изключително много се радвам на възможността да присъствам, макар и виртуално, на тази тържествена вечер, посветена на 125 годишната от рождението на големия руски поет Николай Гумилев. Преди 9 години в Москва имах възможността да се запозная с едно изключително семейство руски поети, Андрей Николаевич Зелински и неговата съпруга Юлия Григорьевна Шишина. И двамата ги е свързвало едно дългогодишно приятелство с големия руски историк Лев Николаевич Гумилев, сина на Николай Гумилев. И всъщност срещата ми с тях стана повратният момент, след който интересът ми към творчеството на Гумилев от интерес читателски и почитателски се превърна в преводачески интерес. Преди 7 години Юлия Григорьевна Шишина ми подари своята пиеса "Рука" на руски, т.е. "Ръка" на български, която е, доколкото ми е известно, единствената пиеса, посветена на Николай Гумилев и Анна Ахматова, и се осмелявам да препоръчам на всички, които се интересуват от творчеството и жизнения път на Гумилев и Ахматова, да прочетат тази книга. Екземпляр от нея се намира в библиотеката на Руския културно-информационен център и остава да се надяваме, че в бъдеще тази пиеса няма да остане само на книга, но ще бъде поставена и на театрална сцена. А сега бих искал да ви прочета един мой превод на едно стихотворение на Николай Гумилев, което се нарича "На далечната звезда Венера". То не е от най-известните стихотворения на Гумилев, но моят интерес към него беше привлечен от това, че то представлява един експеримент на Гумилев, едно завръщане в 20 век, в руския сребърен век, към силабичното стихосложение, което е било популярно в Русия в едни много отдалечени предпушкински и даже преддържавински времена през 18 век. И това стихотворение притежава една изключително интересна силабична структура, една вътрешна симетрия, която направих всичко възможно да съхраня в моя превод, естествено заедно с авторовата мисъл. И така, "На далечната звезда Венера". На далечната звезда Венера слънцето пламти по-златисто. На Венера, ах, на Венера, дървета растат синелисти. Навсякъде текат водите волни, реки, гейзери, водопади, пеят по пладне песен свободна, нощем светят като лампади. На Венера, ах, на Венера, няма думи обидни и властни, и на ангелите на Венера езикът е само отгласни. Ако кажат "Еа" и "Ай", това е радостно обещание. "Уо", "Ао", за рая древен, това са златните блянове. На Венера, ах, на Венера, не познават смъртта задушна, а умрелите на Венера се превръщат в пара въздушна и блуждаят златните димове, сините обители нощни, или като радостни пилигрими навестяват живите още. Благодаря ви.